Здравейте! Включвам се, за да ви разкажа малко от моето пътешествие и това как успях отново без да съм готова. Моето последно предизвикателство беше участието ми във форум за потенциал, който беше организиран от прекрасната и вдъхновяваща и можеща Наталия Кобилкина. Аз участвах там, за пръв път се качих на сцена с двама инфлуенсъри и Наталия. Това, което осъзнах е, че аз така живея, явно моят живот е просто скачай дълбокото и започва и още преди да си готова и съм доволна, че го направих, защото от обратните връзки, които получих, аз разбирам, че пак съм на прав път, че докато не пробва, човек няма да разбере какво се случва и всъщност всичко ми се получи прекрасно, имам какво да отработя и тъй като аз съм от хората, които критиката ги мотивира още повече, започвала съм така във всичките ми начинания и включително и така съм отказала цигарите. Сега съм още по-мотивирана да се развивам и да успявам. Благодаря на всички, които бяха с мен, благодаря на всички, които ми дадаха обратна връзка. Благодаря и на Наталия за възможността да се включа в форум с много известни лица в България и водещ тя самата. За мен това е огромна крачка, за мен това е огромен успех и аз пак казвам, мен критиката ме мотивира. Много благодаря за честността и искреността. Със сигурност наблягам на следващата крачка и тя ще бъде развитие в сферата на коучинга и на менторството. И новото ми начинание ще бъде с заглавие "Успей и започни преди да си готов или готова". Това е моето мото. Аз така живея, така продължавам да живея. Доволна съм от това, че тръгвам и нещата ми се получават както до сега. Пожелавам ви прекрасен ден!